Мъже, трябва да се отнасяме с разбиране към жените си. Мъже, трябва да уважаваме нашите половинки, жените, които Бог ни е дал, за да няма препятствия в молитвата ни, да бъде чута от Господа, отговорена и да има пробив, да има победа и благословение в семейството. Там, където има единство, 133-то псалом казва, там, където има единство, има благословение и изобилен живот до века. Амин! Бог да ви благослови. Сега, след малко ще дойде време да си размените пръстените. Готови ли сте за тези обещания? Пред Бога и пред свидетели. Ефесяни 5 глава 21 стих казва: жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Така да обичаме жените си, така да ги обичаме и да бъдем готови да дадем живота си за тях. Който обича съпругата си, себе си обича и никой не е намразил своето тяло, но го обича, облича го, грижи се за него, пази своето тяло. Така както обичаш себе си, така трябва да обичаш твоята съпруга. Така ще бъде и за теб, Валери, ще бъдеш благословен. Има пророчество, което казва всички от тези семейства, които се привързват към вас, посвещават се във вас, вашата църква и служение, ще бъдат изцелени, благословени, единни, здрави, пророчески, пробивни, духовно, финансово, материално, във всяка област и във всяка сфера. Не кажем амин. Амин. Защото това е Божията воля. Екклесиаст 4 глава, 9 до 12 стих казва така: по-добре са двама, отколкото един. Защо? Понеже те имат добра награда за труда си. Защото ако паднат, единият ще дигне другаря си. Но когато, ако е сам, горко е на този, който е сам, когато падне и няма кой да го вдигне. И ако легнат двама заедно, ще се стоплят. А един как ще се стопли сам? И ако някой надвие на един, който е сам, двама ще му се опрат. И тройното въже не се къса лесно. Амин. По-добре са двама, отколкото един. Ако единият падне, нали, ако паднат, единият ще вдигне другаря си. Но горко е на онзи, който е сам. Така Бог е създал Адам подходящ помощник Ева, за да бъдат заедно по-силни си. И ако някой надвие на един, двама ще му се опрат. Бъдете силни в Господа, но никой да не може да ви надвие. Божията цел да се изпълни във вашия живот, Божието царство и Божията воля. Да бъдете силни, градивни, смели, да бъдете повече от победители в името на Исус. Здраво семейство, пророческо семейство, градивно семейство. Застанете един срещу друг и се хванете за ръце. Защото ще ви задам въпроси пред Бог и пред свидетели, пред църквата на Господа. Ето тук пред масата. До масата, Валери, тук. Къде? Тук, по-близко до масата ли? Да. Добре. Валери, като взимаш тази жена, хванете се за двете ръце, така. Като взимаш тази жена, ти я взимаш, ти си я взела, но сега пред Господа го правиш. Това е завет. Свещен съюз пред Бога. Съпругата е свещен дар от Бога. Това е свещен съюз пред Господа. Валери, като взимаш тази жена, обещаваш ли да я обичаш, да почиташ нейната красота, да се грижиш за нея, да й бъдеш достоен съпруг и да й бъдеш верен, докато смъртта ви раздели? Да. Обещаваш. Дай да е слава на Господа. Мария, обещаваш ли пред Бога и пред всички свидетели тук на това място, църквата на Господа, да обичаш твоя съпруг, да разчиташ на него, обещаваш ли да бъдеш нежна съпруга за него и да бъдеш винаги до него, да забравиш всичко друго и да бъдеш вярна, докато смъртта ви раздели? Отдайте слава на Господа. Вие си взехте пръстени, които ще си размените, Валери, вземи първо ти пръстена, приготви го на... Преди да го сложиш, искам да кажеш тези неща пред Бога, пред свидетелите и най-вече пред Мария. Можеш ли да кажеш това заедно с мен, ще помоля да кажеш? Мария с този пръстен. Мария с този пръстен. Аз ставам твой законен съпруг. Като разбирам, че Бог ни благославя. Да вървим заедно. През останалата част от нашия живот. Вярвам в цялото си сърце. Че Бог ми събира заедно. Да изпълним Неговата цел. Аз те обичам повече от всеки друг. Повече от всяко друго нещо. И заставам. С благоволението. И привилегията. Да станем едно с теб. Аз те приемам като Божия подарък. За мен.
за мен. Обещавам да те обичам с цялото сърце. Обещавам да те обичам с цялото сърце. И винаги да бъда близо до теб. И винаги да бъда близо до теб. Във време на радост и във време на скръп. Във време на радост и във време на скръп. А във време на успехи и време на изпитания. Във време на успехи и време на изпитания. Аз обещавам. Аз обещавам да те подкрепя. Да те подкрепя. И насърчавам. И насърчавам. И ще служа с Божия дух. И ще служа с Божия дух. С теб. С теб. Сега и завинаги. Сега и завинаги. Амин. Амин. Може да сложиш пръст. Мария, вземи този пръстен. Ще помоля да кажеш тези обещания. Пред Бог, пред църквата, най-вече Валерий. Валерий с този пръстен. Валерий с този пръстен. Валерий с този пръстен. Аз ставам твоя законна съпруга. Аз ставам твоя законна съпруга. За да живея с теб. За да живея с теб. Според Божията определена воля. Според Божията определена воля. Без значение какви обстоятелства ще ни поднесе живота. Без значение какви обстоятелства ще ни поднесе живота. Където и да отидеш ти. Където и да отидеш ти. И аз ще ида. И аз ще ида. Където живееш ти. Където живееш ти. И аз ще живея. И аз ще живея. Твоите близки ще бъдат мои близки. Твоите близки ще бъдат мои близки. И твоя Бог ще бъде моят Бог. И твоя Бог ще бъде моя Бог. Аз те приемам като Божий дар за мен. Аз те приемам като Божий дар за мен. Обещавам да те обичам. Обещавам да те обичам. С цялото си сърце. С цялото си сърце. И винаги да бъда близо до теб. И винаги да, да бъда близо до теб. Във време на радост и във време на скръб. Във време на радост и във време на скръб. И във време на изпитания. И във време на изпитания. Аз ще те предизвиквам. Аз ще те предизвиквам. Винаги да се стремиш. Винаги да се стремиш. Да постигнеш Божието най-добро. Да постигнеш Божието най-добро. С уважение, покорство и молитви. С уважение, покорство и молитви. Ще поддържам живота ти щастлив. Ще поддържам живота ти щастлив. Ще ти бъда вярна. Ще ти бъда вярна. И ще слушам. И ще слушам. Божия дух в теб. Божия дух в теб. Сега и завинаги. Сега и завинаги. Амин. Сега вие като едно семейство, аз се моля за Господната вечеря, като семейство едно пред Бога, защото Господната вечеря, трапезата на Господа, тялото на Господа, това, което Исус направи на кръста е за изцеление, спасение, защита и благословение. Нека вашият дом да бъде здрав, винаги здрав, защитени от Господа, благословени от Господа. Ние се молим за хляб и за виното, когато го вземете да се спомните. Завета на Господа, който изключи с нас, защото Той казва, новия завет, който Бог ще направи с нас, чрез Исус е да запечата законите си в сърцата ни. Нека Божия закон, Божието Слово, Божията вярност, Божието благоволение да бъде в вашия живот, сега и завинаги в името на Исус. Боже, благослови хляба и виното. Те като семейство пред Тебе, пред църквата, ние те молим да благословиш хляба. Твоето тяло, преобраз на Твоето тяло. Ти умря на кръста, беше погребан и възкръсна на третия ден, за да бъдем здрави, силни, смели, изцелени, защитени и благословени. Благослови виното, което преобраз на Твоята кръв, което измива греха, измива ни и направи да бъдем чисти, по-бели от снега, по-бели от бяла вълна. Защото това е чашата на благословението. В името на Исус Христос. Ние Ти благодарим, Боже, за Твоята благодат. Амин. Вземете си спомнете. Нека Господа ви защитава, Бог да ви благославя, винаги в единство, благословение и изобилен живот. Може да вземете и да пиете. Това е чашата на благословението. В името на Исус Христос. Ние ти благодарим, Боже. Църквата също ще вземе Господа вечеря, края на служението. Благодаря ти, Господи, за единство, благословение и изобилен живот. Като семейство пред Бога, не взимате. Вие сте едно в Господа, благословени и защитени от Бога. Винаги здрави и благоспяващи. Засмяни, жизнени и лъчезарни. Нека Божията слава да се движи на вашия живот. Бог да ви пази. Да бъдете изцелени за изцеление за други семейства, насърчение за други семейства, да бъдете служители и стълбове в църквата на Господа. Сега, скъпи брати, сестри, ние сме приготвили тук свещи. Вижте, двете свещи преобразяват, че са двама. Двете свещи преобразяват, че са двама. Сега тези две свещи те ще запалят една, а когато запалят едната, те стават едно. Едно семейство, един дом, защото и Господ каза, ще остави човек баща си и майка си и ще се привържи към жена си и двамата ще бъдат една плът. И двамата ще бъдат едно. В името на Исус може да вземете и да запалите
Тези две свещи прогрозяват, че сте двама, но от сега нататък пред Бога, пред църквата на Бога. Вие сте Бога! Сега ще има молитва за тях, нека вдигнем ръце, нека да вдигнем ръце и да се молим за тях в името на Исус Христос. Господи, аз ги издигам пред Тебе и ги благославям и Ти отдавам цялата слава. Да дойде Твоето царство и да се изпълни Твоята воля в техния живот. Правда, мир и радост в Святия Дух, Твоето господство и Твоето управление, Твоята сила и Твоята власт. Твоето влияние и Твоя божествен ред, Твоя изобилие от радост, изобилие от веселие, изобилие от развлечения, изобилие от почивки, от Господи, от пътувания, да се наслаждават на всеки миг от живота, който е даден от Тебе. Бъдете благословени в името на Исус. Аз Ти благославям в славното име на Господа. Здрави и засмяни, жизнени и лъчезарни, да отразявате славата на Господа. Благоволението на Бога ви обгражда като щит, да ви пази, да ви води и винаги да ви укрепва. Бог да благослови децата ви, Бог да благослови здравето ви и имотът ви. Нека Бог ви помага във вашия живот, вашето бъдеще. Бъдете изобилно благословени от Господа. Семейство, здраво, градивно и пророческо, стълбове в църквата на Бога, за да се разпространяваме Евангелието чрез вас, други семейства да бъдат изцелени чрез вас, благословени, насърчени чрез вас в името на Исус. Силни, смели, дързостни, благословени в Господа. Боже, благодаря Ти Твоето слово, да се вцелява богато в тях, да бъдат Господи за пример, модел, образец и стандарт и за своите деца, и за тези, които са около тях. Амин! Дайте слава на Бога! Бъдете благословени! Искате ли да кажете нещо вие, Валерия, Мария? Аз искам да кажа, че се чувствам много радостна. Имах посетение от Святия Дух сега и не мога да обясня просто радостта си. Направо се едно ще излет. Да, като гълът. Да. И благодаря на Бог за всичко. Слава на Бога!